30 градуса беше максималната измерена температура в Шумен днес. Утре до обед ще е слънчево, а в следобедните часове ще се заоблачи. Очакват се и кратки превалявания. Ще бъде почти тихо и горещо с температура до 32 градуса. В сряда ще е слънчево и с още градус 2 по-топло. Ще духа слаб вятър от изток и югоизток. В четвъртък не се очаква съществена промяна на времето.